Съзнанието определя битието. Енергията следва материята. Тези думи сигурно си ги чувала. Чувал, външния свят контролира вътрешния, но малцина го осъзнава, че истинската сила започва отвътре. Колко често се замисляме как ни влияе чуждото мнение на нашето настроение, как една лоша ситуация разваля целия ден, как страхът спира, за да направим следващата крачка. Ако искаш да получиш желаното, трябва да дадеш възможност на вътрешния свят да контролира външния. Това казва Боб Проктър. Истина е, нали? Когато променим нашето мислене, ние променяме себе си. И така започваме да пазим нашия вътрешен мир. Животът около нас започва да се променя. Напиши в коментар кое най-често влияе на вътрешният свят. Мнението на хората, страхът, миналото, негативните мисли. Ако вярваш, че силата е вътре в теб, остави едно сърце и последвай канала за ежедневни послания. Желая ти прекрасен ден!